дрохни, ма само дрохни едно АВП, един дечо да направя. Ма само дрохни АВП. Ако не дрохнеш, да, ще те ловя с снайпера. Ето за това ще... Продължавай. Ето за това ще го направя. Трупче, да му качат, да. Идвай, Дамяне, продължаваме песента на там. Ще го направя хечата сега. Ето за това сега. Да убием тази Жена! Мъкни ме! Валя, ти наред ли си? Аре, чао, аз си тръгвам. Благодаря за специалното участие на един от големите. Чао! И специалното участие на Дамян Петрова .нота.